гледаме контратемата на Даниел Петканов в предаването Часът на Милен Цветков, където кучета танцуват, а котки затварят врати. Може би вдъхновен от случващото се, един от водещите отронва хумористична снежинка, която по-късно ще се превърне в лавина. Не, попитайме тази котка откъде е. Не, попитайме котката откъде е. Котката откъде е? Не знам и не ме интересува. Явно Петканов си е намислил отдавна тази смешка. Тя е, трябва да се мисли поред 3-4 месеца злоек. Не, попитайме това момиче откъде. Лоши ми е, не, ще попитайме то откъде. Само ме питайте откъде. Кажи, откъде е? Не знам и не ме интересува. Василев, абе аз по принцип не се смея на един виц два пъти, ама се чудя Милен как се хваща. Ами да видим, ще се хвани ли трети път. Не знам и не ме интересува. Най-смешно цялата история беше човек, който се заснел. Не знам и не ме интересува. Не знам и не ме интересува. Ей, много смешечко беше. Аз си чудя, дали този лав ще продължи да се търкаля в ефира. Съмнявам се, Милен, все пак не е вчерашен. В тази снимка да забелязваш нещо необичайно, нетрадиционно. Това е галерия, питайме къде. Попитайме къде. Ако искам, ще питам къде. По всичко изглежда, че този път се усети на време. Добре, питаме къде, моля те. Ако искам, ще те питам. Добре, аз те помоля. Аз да не съм шарандакълва. Ама да не съм шарандакълва всяка вечер на една и съща кука, бе, момче. Не, не. Абе, не си шаран, Милене, ама в крайна сметка пак на лапа кукичката. Питаме къде. Не, само последно, сериозно, последно. Питаме къде. Къде? В Нью-Йорк. А, може би са се отказали да повтарят като папагали? Нещо ми подсказва, че много скоро ще разберем. Да, контратемата пак е животинска. Малко ми е като дежавю. Къде са природозащитниците, малко да... Искаш ли ти кажа къде са? Къде са? Не знам и не ме интересува. Ек, знаех си! Зоек, питай ме нещо, питай ме! Питаме ме! Рачко, сега сме в часът на Милен Цветков. Тук въпросът е задава той, а не аз. Дайте, отговорете на въпроса. Ще гласувате ли на 5 октомври? Да, ще гласувам, а питайте ме за кой? А, според мен и зрителя хвърли въдицата. Ама Милен да не е... Да не съм шарандакъл във всяка вечер на една и съща кука, бе, момче. Не, той е друга риба. Каракуда. Моля ви се, питайте ме за кой? Зоек, ще клъвне ли? За кой? Не знам и не ме интересува. Клъвна! Добре.